Здравейте на всички и добре дошли в един малко по-различен епизод на мобилни игри. Това е малко по-странен епизод, както казах. Ще опитам на кои игри искате да снимам. На една от тези игри искате да снимам. И всички тези са безплатни приложения. Може да ги свалите от Google Play. И да, освен Sims, той е от Aptoide. Ако чувате някакъв шум, да, това е компютъра. Малко по-късичък клип, но поне ще снимам на някаква игра, каквато вие изберете. Това беше първи епизод на Minecraft. И да, не забравяйте да се сабскрайбнете и до следващия път. Чао!